Здравейте, прекрасни! Добре дошли отново на моя канал. Честита нова година на всички! Радвам се да ви приветствам с днешното минималистично видео, което е първото от поредица видеа, в които ще ви предизвикам да тръгнете по един минималистичен път. Предизвиквам вас, обаче откровено се признавам, че предизвиквам и себе си, защото всъщност в тези видеа няма просто да ви давам едни съвети какво да разчистите, ами ще разчистваме заедно. Видеята са много конкретни, защото ще разчиствам моя дом, но се надявам, че с тях ще мога да ви дам идеи или пък просто вдъхновение, за да започнете и вие да разчиствате вашия дом, да се отървете от ненужните вещи, да започне да циркулира въздуха по-хубаво вкъщи, да ви е свободно, да ви е леко и също да преминавате през следващата година без целият товар на вещите, които ни задушават. Факт е, че понякога ставаме роби на собствените си вещи. Било то, за да ги почистваме, за да ги поддържаме, за да ги използваме дори. Просто фокусираме се твърде много върху нашите притежания, а истинските неща в живота далеч не са вещи и притежания. Те всъщност са едни споделени моменти, усмивки, хубави емоции. И за да направим място за тези истински важните неща, трябва да се отървем от всичко друго, което ни задушава. В тези видеа ще бъда много конкретна, защото ще разчиствам своя собствен дом и днес ще започнем с нещо много дребно и всъщност смятам през всички останали дни да се занимаваме с дребните неща, които може да разчистим. Няма да правим някакви такива грандиозни разчиствания, да махаме грандиозни неща. Не, ще вървим с малки стъпчици, защото вярвам, че всъщност това е основното предизвикателство в повечето хора. Всички, когато чуем минимализъм, си представяме такива едни естетически перфектни домове, в които няма никакви излишни вещи. А в реалност ние не живеем в такива домове. В нашите домове си личи, че има хора, личи си, че имаме вещи, личи си, че използваме разни неща. И това е съвсем нормално. Всъщност така трябва да е, според мен. Изображението за минимализъм, което имаме в социалните мрежи, личното мнение е, че не е особено акуратно. И затова ще започнем с мънички неща и ще продължим с мънички неща, за да не изкупваме този момент, това желание да разчистваме. Аз лично много пъти съм се чувствала, сякаш нямам време сега да разчиствам, ще го направя в някакъв друг момент, когато имам много време, когато мога да отделя много ресурс за тези неща. А всъщност малките разчиствания са не по-малко значими и напротив, даже ако ги правим консистентно, ако ги правим редовно, те могат да донесат, да допринесат за нашия дом и за нашите усещания в пъти повече от големите разчиствания, които правим веднъж годишно. Много време се дразня на едно супер малко и дребно нещо в нашия дом, но то ме бъгва всеки ден. И това са покривките. Покривките в нашия дом. Имам страшно много покривки, които не използвам, покривки, които не харесвам, покривки, които с времето са им се появили петънца или разни други неща. И те просто си седят и тук до мене в един шкаф и аз не се захващам с тях, защото нямам време. Първо трябва да отида да си купя някаква друга покривка и какво ли още не. В крайна сметка, вчера ходих и си купих. Сега ще ви покажа. Това е парче ленен плат, който си купих вчера от един магазин за платове в Русе, на улица Арда. 100% лен. Купих си го за 12 лева метъра, мисля. Обикновен, бял. Много харесвам лена. Той е изключително устойчива материя, устойчива от гледна точка на природата, устойчива от гледна точка на износване. Красив плат е, според мен седи много нежно като покривка. Купих си го, защото една ленена покривка, за да си я купя от някой магазин, струва 40-50 лева. На мен не ми се дава 40-50 лева, а този плат, както вече ви казах, купих за 12 лева метъра. Сега, той не е окантен, аз обаче имам шевна машина и ще си го окантя. И това ще бъде моята нова покривка. И дори съм решила, че, понеже наскоро се зарибих да правя бродерия, съм решила, че ще се опитам да бродирам нещо върху тази красива покривка, може би нещо в средата. Ще започна с нещо мъничко, просто за да добавя някакъв детайл на тази покривка. И това ще е моята нова покривка. И с тази нова покривка ще се отърва от 90%, ако не 99% от всички останали покривки. Сега, вие, ако нямате шевна машина или ако не умеете да боравите с шевна машина, спокойно може да си купите ленен плат и да го занесете в кварталния шивач. Той ще ви вземе примерно 5 лева за окантването и покривката пак ще ви излезе по-евтино, отколкото да си я купите от някой магазин, промотирана като
луксозна покривка, защото ленът наистина е луксозен, той стои много красиво върху масата и така като наредите чиниите върху него, понеже той е такъв естествена материя, всичко останало изпъква. Много обаче. Така, сега обаче, след като вече имам ленена покривка, е време да се отърва от всички останали покривки. Така. Моят шкаф изглежда потресаващо. Ама нали си обещахме, че ще бъдем тотално откровени, тук без никакви наподрени истории. Започваме едно по едно. Сега това първото е една малка покривчица, която ми е от баба ми, ръчно бродирана. Дали виждате? Много е красивичка. Ще си я запазя, защото с тази малка покривчица сервирам на дечицата ми, когато решат да си хапват на пода или пък на леглото, слагам им там разни нещица, така че това е абсолютно потребна. Тази покривка е жалък опит на онази покривка, която си купих пак така парче плат, който е някаква смесица между лен и някаква синтетична материя. Има такива едни лъскави нишки. Не знам дали ще ги видите. Обаче е супер твърд този плат. Много лесно се мачка. Няма оглаждане това нещо, хора. И е много непрактично. Освен това, може би заради синтетичната материя в него, всякакви петна просто не излизат. Тия петна просто не се тръгват. Така че това нещо отива в контейнера за текстил. Освен ако не измисля да правя нещо друго с него, но ако не измисля да правя нещо друго с него до края на това видео, отива в контейнера за текстил. Това е другата покривка, която отново е синтетичен буклук, с извинение, която мисля, че ми беше подарена. Дано да не обидя някого. Не ми харесва, защото е много хлъзгава и всеки път, когато я постеля, съвсем леко да я дръпна децата и тя пада, събаряме разни неща по нея и отново, понеже е синтетична материя, много лесно задържа петна и не ми харесва, така че тая даже няма да се опитвам да я превърна в нещо друго, директно отива в контейнера за текстил. Тази покривка, редом с така, другата най-вероятно съм хвърлила в коша за пране, ама ще я извадя оттам и ще я изхвърля. Купих си ги, когато се нанесохме в апартамента. Тези покривки ми служиха много вярно. Тях си ги закупих от Didi Home. Това е един магазин в град Русе, не знам дали го има в другите градове. И продават такива престилки, щях да кажа. Покривки. Такива покривки, които са обработени с някакъв материал и не попиват и не пропускат вода, което беше изключително удобно, когато децата ги захранвах, защото ги постилах по земята, постилах ги на масата и когато децата разпилееха нещо, храната не отиваше или водата не отиваше върху килима или под масата и да мокри масата и така нататък. Но понеже вече съм ги ползвала 4 или 5 години, вече това свойство лека по лека започва да се отива, вероятно се измива в пералнята и като цяло са доста износени, доста захабени и не ги харесвам. Откровено си признавам, че не ги харесвам. Така че хвърлям я, ще извадя и другата. Това е един сет, в който моята любима майка ми подари с вилици. Преди много време, изключително нежен, изключително деликатен, много ме напомня на нея. Защото майка ми е много деликатна душа, много нежна душа и това нещо тотално я така презентира какъв човек е тя. Признавам се, че абсолютно никога не съм го ползвала този сет. Обаче сърце не ми дава да се отърва от него. Може би когато отидем да живеем в нашата къща, тези вилички ще ги използвам по-често, защото в момента просто нямам къде да ги съхранявам на явно място, за да ги използвам. Тогава най-вероятно ще ги извадя от кутията и ще се храним с тях. За сега остава. Не мога да се разделя. Между другото, това е един чудесен повод да си поговорим за това, че минимализма не трябва да е някакво утежняващо такова преживяване и ако не сте готови да се разделите с някаква вещ, дори и тя да не ви служи особено вярно, може да си дадете време и да не се отървете от нея веднага. Стига, разбира се, да не прилагате това правило за всяка вещ, която видите в дома си. Аз за сега ще я запазя и когато се изместим в новата ни къща, в нашия нов дом, ще се опитам да ги употребя тези вилички. Ако не се получи, най-вероятно ще им сложа една нежна панделка и ще ги поднеса като подарък на някой близък човек, който знам, че ще ги оцени и ще ги използва повече от мен. Продължаваме. Това отново е ленена покривка,
която ползвам всеки ден. Много я харесвам. Всъщност това беше ленено перде. Тук от едната страна имаше такива връвчици, които да завържа на корниза и да бъде перде. Намерих го в една втора употреба. Много ми хареса, че цвета е много естествен и ненатрапчив. И си използвам всеки ден тази покривка, така че тази покривка остава. Следващото нещо е ето този чешлайфер, който купих преди 3-4 години от Юск. Ползвахме си го доста време. Разбира се, използваме го само по коледните празници, защото е с много коледна тематика. Но тази година така и не го извадих, защото цвета му е доста тъмен, а аз напоследък наблягам повече на светлите неутрални цветове. И когато сложа този тъмния чешлайфер върху нашата покривка, върху нашата маса, някакси ми създава едно такова тежко чувство. Не е моето нещо вече, така че и това се заминава. Това е хубавия ми пролетен чешлайфер. Малко е смачкан, ама той си чака своето време през пролетта, с който за сега нямам намерение да се разделям. Много си го харесвам и остава вкъщи. Между другото, него също си го купих от една втора употреба. По вторите употреби може да намерите големи красоти, било то за маста или пък за дрехи, и са на много изгодна цена, така че гледайте и там. Тази покривчица е много нежна, с една много красива бродерийка. Дантелка, всъщност, то не е бродерия. Дантелка. Тази покривчица е наследство от починалата баба на моя мъж. Дама, която той изключително много уважава. Аз уважавам тази жена, макар да съм се срещала с нея броени пъти. Няма да се разделя с тази покривка. Тя носи много спомен както на мен, така и на мъжа ми. Така че остава. Ние, между другото, си я и използваме, освен че ни носи приятни спомени. Всеки път, когато се я постеля на масата, хем се сещам за тази женица, хем се сещам за съпруга си, хем пък седи красиво, така че си остава. Това е още един чешлайфер, който бях купила от Юск, който е 100% памук, но е някакъв много твърд памук. И вижте как е станал на ленти. Колкото и да се опитвам да го гладя, тези избелели ленти се виждат. И когато го постеля върху покривката, върху масата, просто изглежда кофти. А затова това мисля да направя на чанта, защото е доста здрав плат и ще носи на натоварване. Така че това ще бъде бъдещата ми чанта за пазар. Отделям го настрани. И последната покривка е ето тази разкошна покривка, която моята баба е плела на една кукичка. Честно да ви кажа, не я постилам особено често. Упс, съжалявам. Моята приятелка ми се обади да пием виртуално кафенце и да си говорим. Ще се обадя след малко, да свършим само с това. Да, тази покривчица ми е подарък от моята баба, плетена е на една кукичка. Не я използвам много често, защото всеки път, когато я опера, след това трябва да я огладя. Напоследък нещо не ми се занимава с гладене. Аз по принцип много обичам да гладя, ама някакъв период. Но въпреки всичко ще си я запазя, защото макар и бабешка, тази покривчица на мен лично много си ми харесва. И така успяхме да намалим количеството с 4 покривки. Това отива на букулка, даже 5, защото другата е в пералнята, а това остава вкъщи. И ето, отнеми точно, тук има разни други работи. Тази чашка, която ми е подарък от моята Леля от Приморско, която използваме, за да събираме стотинки в нея. Имам и ето това нещо. I don't give a shit. Това нещо си го бях купила, когато бях в Щатите. Тогава учих във военно-морското училище. Много ми допада. Купила съм си го от Icing за $12,50. Вижте, даже етикетчето му не съм махнала. Обаче да ви кажа, че доста дълго време седя в моята стая окачено като украшение. Ще си го запазя, защото съм почти убедена, че когато отидем в новата ни къща, ще му намеря местенце на това нещичко. Така че си остава тук. И тук има още едно портмоненце, което е пълно с стотинки, които вече съм категоризирала и трябва да отида в банката и да ги обменя за едри пари. Това между другото е една много готина система за спестяване на пари. Всеки ден, когато
се прибираме вкъщи, изпразваме портмонете и джобове и пускаме стотинките в една касичка и в тази чашка. Тук са жълтите, в касичката са другите. И така събираме страшно много пари, без дори да се усещаме, защото уж са жълти стотинки, уж са древни парички, обаче левче по левче вир става и така успяваме да събираме разни пари, без да влагаме някакви, кой знае какви усилия. И така, връщам всичко останало обратно на мястото и продължаваме утре с следващото минималистично предизвикателство. Ако това предизвикателство ви е харесало и смятате, че ще се включите в него, моля ви се коментирайте по-долу, дайте по един лайк на това видео. Това изключително много подкрепя канала ми. На вас не ви коства абсолютно нищо, но за мен е много важно. Така че съм ви благодарна от сърце, ако отделите тази секунда, за да харесате това видео. Чао и до нови срещи! Утре ще се видим пак!